Приятели, отново сте в студиото на България Онер. Предаването е Boom & Bust. Коментираме публичните финанси на България с акцент, разбира се, бюджет 2013 година с Любомир Дацов, бивш заместник финансов министър, и Васил Карайванов, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Коментираме тази тема. Отново към тях. Господин Дацов, вие така прекъснахме ви заради рекламите, да. Но така правихте анализ именно върху типът актуализация, която е възможна, и в крайна сметка какви могат да са причините за евентуалната такава. Да, имах предвид, такава. Че нещата на изпълнението на приходната част няма да е чак толкова огромно, около 700-800 милиона според мен, може би ще се получи в края на годината, но за размера на бюджета, колко и да това да са много пари, нали, относително това е малко на изпълнение. В разходната част само политически решения могат да доведат до по-голям натиск за допълнителни харчове в бюджета. Така че, грубо казано, и като имаме предвид, че има ни капиталови разходи, които са доста амбициозно заложени по подобие на предходната година. Знаете, че капиталовите разходи миналата година бяха изпълнени на 60%, приблизително 64%, ако се не лъжа. Тази година ще бъде малко по-добро на изпълнението, но пак, според мен, поне 1 милиард няма да бъдат усвоени спрямо тези, които са заложени в бюджета. Така че, според мен, има резерви в този бюджет, които ще позволят да бъде постигнат този дефицит, който е заложен и одобрен от парламента. Естествено, това ще изисква преструктуриране между отделни бюджети и между отделни пера в бюджета, но това е техническо упражнение, а не е въпрос на политиката, така че аз нямам притеснения. Друг е въпросът за това, което вие казахте за финансирането. Според мен, тук вече се мисли малко по-напред. Не толкова натиска е от страна на бюджета, за да се търси допълнително финансиране. Аз определено го казвам, че в следващите години нивото на фискалния резерв, комфортното ниво, ако може изобщо да има такъв израз, по отношение на него, е поне 6 милиарда и половина. 4 милиарда и половина е онова ниво, което е минимума. Екзистенц минимума. Но от гледна точка на това, което се предвижда да продължим да бъдем, бюджета да бъде на дефицит, т.е. да има допълнително финансиране, нови изисквания за дълг, плюс падежи по дълга, това означава, че ако ние не искаме действително да окажем натиск върху лихвените проценти или да бъдем в състоянието на някои държави така да се молим в последния момент да ни финансират, ние още от сега трябва да предвидим някои операции, които предстоят в следващите две години, да започнем да трупаме резерви, т.е. да увеличаваме фискалния резерв. Така че според мен до края на годината правителството, независимо че има един падеж в края в септември месец, ако се лъжа, се падаше. Август. Или... Говорим с тези 800 милиона. Да, август. Окей, в края на август или септември няма не е толкова важно това нещо. Мисля, че правителството ще вземе нов дълг и ще изпълни квотата, която беше заложена и предвидена в закона за държавния бюджет. Следващата година мисля, че ще се предвиди малко по-голямо ниво за този дълг и ще се търсят допълнителни източници на финансиране. Аз бих казал, че много по-удачно е да се вкарват пари отвън, а не да се търси на вътрешния пазар. Да не се изтегля ресурсите. И аз това искам да кажа, че наистина в закона за бюджета, който в момента е действащ, е предвидено над 2 милиарда лева да бъдат изтеглени от българския финансов сектор, чрез емисии на ДЦК, т.е. дълг вътре в държавата. Което обаче тези 2 милиарда няма да стигнат до реалния бизнес, където, което да задвижи икономиката. И затова напълно подкрепям господин Дацов за това, че ако ще се взимат заеми, те трябва да се отчужбият. Особено пък, когато имаме държава, която е като България с валутен борд, а валутен борд на практика означава, ние не можем да печатаме пари. Това означава, че би трябвало да взимаме пари отвън, за да покажем това също, освен че ще имаме пари вътре за
инвестиции, ние ще покажем на инвеститорите в реалния сектор, че могат да дойдат. И другия важен фактор, който ще е за развитието на икономиката, преките чуждестранни инвестиции да могат да се развият. А иначе в момента на финансовите пазари след баснословното печатане на пари, както на долари, така и на евро, има прекалено много пари. И те не отиват в реалния сектор, те са насочени към държавите. Тоест, българското правителство, дали тази, дали следващата година, съвсем спокойно може да излезе на международните финансови пазари, да вземе относително евтин заем, така че да преструктурира и задължения и да натрупа резерв, защото, както господин Нацов каза, трябва ни резерв, обаче пък ако имаме бюджети, които са винаги на дефицит, няма как да си осигурим резерв, освен ако не вземем пак на заем, така че крайна сметка трябва да взимаме пари. Явно. Ако вкараме думите на финансовия министър Петър Чобанов, той сподели, че ще има нови данъци през 2014 година, без да упомене точно какви, по какъв начин ще бъдат въведени, но спомена, че в бюджет 2014 ще бъдат въведени нови данъци. Това вариант ли е или напротив, това ще доведе до още по-сериозно затруднение в повишаване на заетостта, защото пък, както каза Орешарски, заетостта ще се дигне основно от развитие на бизнеса. Ами ето ви още един пример за създаване на несигурност сред бизнеса. Ще има нови данъци. Казва го финансовия министър. Обаче, кои ще бъдат тези данъци? Извинявайте, аз такова нещо не чух или поне не го разбрах в тази посока. Още в началото. Не, мисля, че по-скоро ставаше за отмяна на нови... Отмяна на данъци, а не въвеждане на нови данъци. Отмяна на данъка върху лихвите. Това беше споменато, защото на практика този данък е неефективен. Със сигурност спомена нови данъци реално, в бюджет 2014, че ще има нови данъци, без да се знае точно ли в каква посока. В каква посока ще е намаление или увеличение на данъци? Защото какъв нов данък могат да измислят? Това всъщност могат да измислят данък, но... В то контекст... Или по-скоро увеличаване. Това може, да, може да... Аз искам да питам за осигуровките, тъй като дефицита на НОИ си расте, отива на над 3 милиарда, 3 милиарда и половина. Очаквате ли вдигане на осигуровките? ГЕРБ като дойдоха казаха, което няма икономическа гледна точка си данък. О, не. Или поне не бих препоръчал. Да. Значи, сега в момента това са политически решения, какво да очакваме. Ако правим политиката, сигурно може да кажем, че имаме очаквания нещо да се случи. Намалява партията, но... ГЕРБ дойде, дигна осигуровките, що пък да не ги дигнат, то със сигурност ще се наложи. Мисля си, че би било глупово решение. Те ГЕРБ бяха обявили, че като... ще ги намалят. Да, ги дигнаха. Да. Затова, не, аз между БСП и ГЕРБ не правя голяма разлика от гледна точка на философия. А пък особено когато 4 години гледахме и ни казваха, не ни гледайте какво правим, какво ви говориме. Но мисля, че те вече са в опозиция и както всяка една партия, която по един и друг начин не се справи, нали си носят в момента тежеста. Но ако ми позволите, аз не мисля, че трябва нещо да се случва от гледна точка на данъците в бюджета. Ако има да се прави, то трябва да се прави в областта на администрацията и борбата с контрабандата. Тук пред мен гледам една справка, която е направена от Европейската комисия. За 4 области за подобряване на работата на данъчните администрации. И в тези 4 области, които са от гледна точка разходите за събиране на данъците, т.е. работата на администрацията, разходи за плащане на данъци, това какво струва на бизнеса, използване на трета страна и събиране на информация, всъщност дали мамите или не мамите в данъчната система и използване на електронно правителство. Това са 4 основни области и приоритети, които Европейската комисия следи и сравнява отделните данъчни системи, как те работят. Заедно мисля, че с Чехия или Полша, т.е. не 6 държави от 27, са тотално и в 4 области out. Т.е. много малък напредък, лошо действаща система. Ако трябва нещо да се прави, трябва да се прави именно в тези 4 области, защото първите 2 области представляват разходите на всички нас като бизнесмени, товара, който оказва данъчната система върху гражданите и върху малкия и средния бизнес. Не знам дали знаете, но пак по тази класация България спрямо средното ниво, т.е. тежест върху малкия и средния бизнес, на данъчната система, имайки предвид данъчната администрация, ние сме 2 пъти
по-тежки, нека да кажа, по-лоши спрямо средното. И до 5-6 пъти спрямо най-добрите страни. Тоест това е огромно поле за работа, за оптимизация, за въвеждане на електронно правителство, за нов начин на работа на данъчната администрация. Ако щете за преструктуриране, защото пак се оказва, че от гледна точка на служители и разходи за събиране на един лев, ние сме пак едни от най-лошите в Европа. Така че ако аз имаме трябва да давам препоръки... Една от най-простите данъчни системи, да, изпълнени с Европа. Да, имаме като механизъм, имаме относително проста данъчна система. Тоест, хората вътре явно не си вършат добре работата или изпращат грешни сигнали. Или така че, ако трябва хора да препоръчвам нещо на правителството или ако аз трябваше да взимам решенията, аз бих се съсредоточил в работата на административните системи, така че чрез тях да облекчиш правенето на бизнеса. А и най-важното нещо, липсата на хоризонт е страшно потискащо и влияе на каквото и да е решение в бизнеса. А именно в момента преди го нямаше и сега се започна лошо. Тоест, това е, може би, основното ми послание към управляващите в момента. Дайте хоризонт на бизнеса и той сам ще изведе държавата. На телефона е господин Красен Станчев, председател на съвета на директорите на Института за пазарна икономика. Чуваме ли се, господин Станчев? Чуваме се, да. Здравейте, за нас е чест да участвате отново в Boom & Bust. Коментирахме тук в студиото с нашите анализатори проблемите пред приходната част от бюджета. В същото време говорим за приходи на държавата. Сегашното правителство контрира абсолютно всякакви опити за приватизация. Приватизацията на БДЖ, ВМЗ, виждаме какви проблеми там се задълбочават и че трябва обществен ресурс, сигурно продължава да се налива. Вашият коментар за това, как си го обяснявате, то е леко шизофренно. В общи линии да се разчита на приватизация за приходи не е много разумно, защото тогава, когато това се случи, разходите ще бъдат наведени така, че да съответстват на имагинерни приходи. Това, което е важно за сегашната ситуация, според мен е следното. До петък беше един проблем с бюджета, от петък насам е друг проблем с бюджета. Онова, което ще влияе на бюджета, е общата нестабилност в страната. Аз не очаквам политическа стабилност в скоро време. И предполагам, че резервен вариант за тези, които дестабилизират страната в момента, а това са групи по интереси зад ДПС и БСП, ще бъде по-нататъчна стопанска дестабилизация. Което означава, че означава няколко неща. Първо, правителството не е самостоятелно и то няма да бъде оставено да прави разумни неща. То може да прави разумни неща и аз съм абсолютно убеден, че Пламен Орешарски, министър на финансите и Зинаида Златанова знаят много добре какво трябва да се прави. Но те няма да бъдат оставени да правят онова, което трябва да се прави. Тоест кабинета не е експертен, а експертността е по-скоро фасада. Значи това, което се получава е, че фасада е не само правителството, но фасада е и парламент. Което събитията от петък до сега могат да се сравнят само с форма на държавен преврат. Как смятате, че ще се развие тази ситуация? Защото определено и не само вашите коментари, и другите сочат за доста така облачна прогноза. Аз смятам, че чакат дълга политическа нестабилност. Един от ефектите на тази политическа нестабилност ще бъде разпускане на бюджета, защото плаващото мнозинство в парламента в момента ще се опита да бъде добро към народа. Повече харчове. И ще има залпове, харчения на това, което няма никакво покритие. Това е първият вариант. Вторият вариант е изпълнение на едно от предизборните обещания на Пламен Орешарски, а това е, както той си изрази, контролирано привличане на инвестиции, което означава всъщност търговия с влияние. Аз затова предупреждавах още по време на предизборната кампания. Това ще доведе до спиране на онези инвестиционни процеси, които са започнали в момента до толкова, доколкото са започнали, и дръпване на чуждестранни инвестиции от други страни, освен Русия. Господин Дацов искаше да се намеси.
Не, аз чудих какво означава това контролирано привличане на чуждестранни инвестиции, защото такъв израз няма. По-скоро, честно казвам, Красен, аз си го обяснявах, че ще има стремеж към допълнително привличане на чуждестранни инвестиции, защото другото ми звучи нелогично и странно. Любо, да, така е. И двамата познаваме много добре Пламен Орешарски. Знаем какво той знае и какво той може да прави тогава, когато е оставен да работи свободно. Ако той бъде оставен да работи свободно, което е много малко вероятно, да не кажа почти невъзможно, то той тогава би правил или би разбирал тази фраза, така както ние с тебе разбираме. Да, като... Но в сегашната ситуация на мен ми се струва, че самото споменаване на подобен подход по време на предизборната кампания беше признание от страна на Пламен, че върху него се оказва влияние, което обяснява и общо има притеснен вид, господин Станчев, по време на предизборната кампания и след това. Процес... А иначе... Да. Довършете си мисълта, за да... А иначе е за бюджета има някои неща, които и Петър Чубанов, и Пламен Орешарски ги знаят много добре. И това те знаят много добре каква работа беше свършена от предишния служебния министър на финансите. Това беше корекция на макрорамката, договаряне на общите параметри за следващия 7-годишен период на планиране с директората по финанси и бюджет на Европейския съюз, икономика на Европейския съюз. И другото нещо, което е много важно, той даде основание за известна смяна на логиката на дефицита за тази година. В този контекст един последен въпрос, тъй като ни притиска времето, за жалост. Очаквате ли блокаж на административните структури в момента в държавата, тъй като се чува, поне аз чувам от хора, които работят в държавната администрация, че в момента ситуацията е патова, да речем, агенциите, които се занимават с събиране на приходите, сигурно също са объркани. Абсолютно нормално е с оглед това, което се случва, да речем, в Турция, с нашите търговски партньори, икономическия ръст да не е много висок. Очаквате ли проблеми по тази линия, административния капацитет? Значи, българската администрация е много особено животно. Тя много често е показвала, че може да работи независимо от политическите напрежения. И много често, независимо от това, че може да работи, тя е спирал по неочаквани причини да работи. Така че човек, който познава по-добре българската администрация, би могъл по-добре да коментира. Аз не смятам, че е задължително да има ситуация на нефункциониране на администрацията. Много често българската администрация се е държала добре и това трябва да се отдаде дължимото. Благодарим за участието. Значи, ако искате, ще ви дам един пример. Добре. Любомир Дацов много добре го знае. 94-та, след подписването на сделката по външния дълг, до 97-ма година, администрацията на Министерство на финансите се държеше много добре в тези неща, които зависят от нея. Включително по прилагането на данък добавена стойност, събирането на приходи в бюджета, поддържането на възможност за обслужване на задълженията и така нататък. Значи, а тогава не беше по-спокойна ситуацията. Благодарим за включването. Преминаваме и към нашите гости. Как ще коментирате наистина прогнозите на господин Станчев, че политическата криза може да се задълбочи, най-вероятно ще се, и това неминуемо ще повлияе на икономическите процеси тук? Един вече го... Да, но малко по-тъмни бяха неговите прогнози, че наистина задълбочаването на кризата ще бъде осезаемо. Защото говореше се примерно, дори по време на служебното правителство, че рисковата премия на страната се покачи. Лично според мен това не беше заради вътрешни проблеми, по-скоро върху общата конюнктура, но като цяло наистина тук вече говорим за един нов етап на криза. Господин Станчев просто отдалечи хоризонта на проблем. Ние само споменахме, че ще има проблем в финансовата сфера. Господин Станчев просто каза, че хоризонтът е много далеч. Много по-далечен. Две думи за... Но наистина, може би, това е прогноз. Две думи за администрацията, тъй като вие сте врял и кипял, общо взето сериозни погледи има натам. Ми,
аз малко искам да обърна нещата, защото не е въпроса за администрацията на Министерство на финансите. Нали, това е една изключително добра и доста подредена къща, както се казва. Тази администрация никога не беше разбивана в миналото. По-предишното правителство, имам правителството, не служебното, на Борисов, малко се опита и поразбия администрацията. Тя не функционира толкова добре, но все пак прямо всичко останало е, тя е смазана машина. И другото нещо, говорейки за бюджета, ние до вас, с вас и говорихме 90% от времето всъщност за приходната част. Да, а бюджета всъщност е разходната част, ако говорим, и неговия баланс. За мен проблема е в разходната част и поради няколко причини. Ако почнем от това, от концепцията на господин Орешарски, който е разглеждал Министерство на финансите винаги като не място за икономическо регулиране и координиране, а като място, където трябва приходи и разходи се плащат. И това му стига като роля, което, нали, спрямо моята концепция е доста различно. Ние винаги тук сме се различавали. По простата причина, че това би било и би било добре и не би предизвикало другите министри да реагират спрямо Министерство на финансите, ако имаше този административен капацитет в останалите администрации. А фактически, не знам колко от вас знаят, че няма никъде, беше започнато да се правят и този процес беше спрян стратегически дирекции. Т.е. дирекциите, които да чертаят реформи, да обвързват тези реформи с бюджета, такива дирекции няма в нито едно министерство. Няма хора, които да имат визия, няма хора сега в момента да има един, както се казва, мечтател, който да се опитва визионер. Да прави реформа. Добре, визионер. Всякакви такива думи могат да бъдат използвани. Ами аз не виждам никой. Нали, част от министрите са много добри администратори и много добри специалисти, но пак не са мечтатели. Тоест, проблема, който в момента стои, според мен, какво ще се случи с реформите? Защото реформите са сигнала, който правителството трябва да изпрати. Това, което ние с вас си говорим в момента, е овладяване на ситуацията. Тоест, ако ти не я овладееш тази ситуация, ти си тотално заминал и няма какво да дискутираме какво ще се случи точно с бюджета. Идват едни нови избори. Но ако овладееш ситуацията, за какво овладяваш тази ситуация? Какви са ти следващите стъпки? И това вече е свързано с това, което аз смятам, че някой трябва да даде сигнал какви реформи ще се правят. Защото те до този момент са абсолютно анонимни, според мен. И това е важното, което трябва да се акцентира и да се поставя точката върху него. А може ли да се овладее положението с повече харчове? Това са едни притеснения, свързани с това, че така едно по-солидарно лице на правителството може да потуши гнева на хората на улицата. Което евентуално за дългосрочния поглед, за който господин Дацов говори, ще се замъгли още повече. Това, което вече обсъдихме, е, че харчовете са функция на политически решения. И дали ще бъдат повече, е до голяма степен политическо решение. Абсолютно. Но друго нещо, което е много важно, държавата трябва да даде ясен знак, ясен сигнал към бизнеса, че държавата също така е и коректен платец. Защото до сега сме гледали как държавата е некоректен платец към бизнеса, а очаква да събира бизнеса да си плаща коректно, всеки от нас да си плаща коректно данъците, но държавата да има правото да не бъде коректен платец. Дори, между другото, в закона за бюджета, ако разгледате, за 2013 година, е записано, че задълженията към бизнеса могат да стигнат до 320 милиона лева. Тоест, това също трябва да... Това е една от много важните реформи, според мен, държавата да излъчи сигнал, да, ние сме коректни към вас. Бъдете и вие коректни към нас. Допълнително всичките реформи, които са само като реформи, но не знаем какво стои под думата реформа в детайли, защото никой не ни е представил нещо конкретно. Знаем, че трябва да се случат, но не знаем какво иска съответният човек да направи. Защото в България имаме един такъв голям дисбаланс от всичките 2 милиона и 200 хиляди работещи, над 600 хиляди са в държавния сектор, администрацията. И този,
казва, че в реалния сектор около 1,5 милиона хора трябва да издържат цялото население от 7,5 милиона, грубо. Може ли... Между другото, това, което той казва, е пример защо не може да има експертно правителство. Правителство задължително трябва да е политическо. Ми, защото правенето на реформата е на базата на политически поглед. Но пък на как ти виждаш нещата? Ами, ама чакайте, тук експерти, колко експерти... Визия, не, чакайте сега. Да колко експерти, това е общо понятие. Колкото експерти, толкова визии. В коя точно посока се върви? Да, да, и ако експерти се върви в едната посока, това е експертно или не е експертно, защото другия експерт ще го спори, че това е правилното нещо. Финални и думи, да, се скажи тук. Къде раздават дипломите за експертите, между другото? Да, много е важно, много е важно, че има много е важно, едно правителство не може да бъде нищо друго, освен политическо, защото това е, то изпълнява политически дейности. Аз лично очаквам колкото си може по-бързо сегашното правителство да си представи програмата, за да може да съдим какво следва. В момента и ние и всички останали гадаят какви ще бъдат следващите стъпки, какви ще бъдат посоките, което то ще следва, защото това, което беше направено, само са програмни намерения, но това е крайно недостатъчно. Правителството винаги е политическо, но затова е парламента да му бие спирачки Конституционния съд, когато нещата излязат с контрол. Благодарим много за участието в Бумен Бъст. Надявам се да било интересно. Благодарим, да, благодарим, че бяхте с нас и на нашите зрители до след седмица. А сега останете с ефира на България Онер и видимо и невидимо с Калин Манов. След него започва денят Онер с Милена Милутинова и Радинела Бусерска.